29-годишният Йордан Илиев от Ямбол е претърпял преди 13 години злополука, след която е с 4 абсолютно неподвижни крайници. Близо 10 години продължават опитите на родителите му да осигурят личен асистент. Нуждая се от личен асистент 24 часа, постоянна грижа. Можем да го оставим без такъв личен асистент. Искаме съпругата да стане личен асистент, обаче получаваме се отказ. Просто всички тежко болни, които се нуждаят от помощ, трябва да имат лични асистенти. Обаче не знам защо така, ние не влизаме в тази програма. Семейството настоява социалната програма да бъде променена и да се прави изключение за болни, които се нуждаят от постоянни грижи, въпреки че не отговарят на доходния критерий. Не мога да се обгрижам сам, не мога да се движа ни ръце, ни крака. Ако примерно ме засърби някъде, трябва някой да ме почеше, не мога да се храня, не мога да ходя до туалетна сам. За сега младият мъж е включен в списъка с чакащите за личен асистент по европейска програма, която е стартирала през март тази година.